Видят, че са най-слабите. Какъв да влизам? Единица. Единица. Много безвестиха. Не успяха. За малко писателство. Аре пак напред. При малко там ли ходи? Да. Ами има шанс, има голям шанс да чекалят там. И между другото, пуста хора. Това е новия към канал. Те вече са там. То пак кафата. Уи, нига! Ето. Ти тъшак ли си правиш? Какво става тука, бе? Сега се стягам, брато. И само да те намеря тебе, за да ти дам бомбата. Защото на мен не ми трябва. Земя, бе. Бе. Аз ти дадах, брат си, калашника си, бе. Какво? Аз съм саднат. Виж го е. Виж го е. Буй банана. Тапак бе, брат. Тапак от всякъде, бе. Не. Имаш ли пари? Вече не. Защото нямам, брат. За калашника си нямам, патрони нямам. Бате, ти... Това колко го оставих, бе? То невъзможно да оцелее след такъв удар. Аз поне 3 пъти го застрелях в главата, брат. Елбот. 100% е елбот, не е бот, ами елбот. Ходи на shift. Бомба искаш? Изми си. Къде? Къде, бе? Убили го, е? Не. Ама он не умря. Да знаеш, че зад гърба ми може да има човек. Его, долу! Гледам. Как е възможно, брато? Аз съм съднат. Лагна. Значи от сървъра, щом на тебе ти лагва. Ти долу ли си, бе? Къде си, бе? Нашата бомба къде е? Ние сме 4-ма. Той бомбата е в оне, дето мря си. Буй банана, какъв е той? Там, дето е червеното на мапа. Аз съм ярба. Аз те видях някакво да ме чукалиш. Дай ти ярд. Окей, ела на Б. Ти ли си с бомбата? Да, ела на Б. Ти им писаха ари ярци. Аз викам, на Б. Всичките обаче отиваме на Б, майко! Оне си мислят, брат, че сме на Б, па ние сме на... Те си мислят, че сме на ярд, брат, път ние сме на Б. Наша тактика, аз съм там. Он е третия пред тебе. Ме набих хедшот, но какво? Бах ти дигала, брат. Да намерят бомбата. Тя къде е, бе? Аз не я виждам, бе, брат.
Къде я остави ти, бе? Какво? Ти нормален ли си? Ела тука. Ела на ярд. О, не ярд. Чакай. Аре, ела са на Б. Аз зато я спях на друго място. Точно пред тебе там е спах. Между подаръка и тук. Сега ще обезвреди, аз съм сигурен. Ако е с нож, да. Това е обезвреден. И кой да не с нож пак ти обезврежда? Аре. Ми. Гледай са, ай тръгвай към ярд. Аха, ще ли чука? Да. Не, ела на ярд. Аз съм с АВП. Баси бе кука. Те сега си мисля, че сме на Б, брат, пък ние сме на ярд. Той е Букук, как успя да дропни бомбата, бе? То ще чака ли пак? Какъв е той? То пъти си ти, бе. Каква е тази глава, дет ми наби този, бе? На 19% живот съм. Аз го знам къде. Скри са някъде. И чека ли? Ти си топ. Той откъде настреля, бе? Знам, ама той е умрял. Чувам го, че стреля. Сигурен ли си? Аха, умрял. Мина точно. Веднага след като се покая, брат, директно го гърми. Брат, нам съвсем малко го оставих. Сигурен съм. Украдна две АВП-та. Бомбата е в мене. Че аз взимам пилешкия снайпер. Що се нарича пилешка? Защото ме убиха за това. Затова се нарича пилешки. Значи го взях. Нима че там човек, който чекали. От тяхна база. И единия е на Б. What? Че го уби, бе? Аз не гледах тебе, бе. Брат. Викам, брат, каква беше тази года, ти му набила, брат. Фък. Бомба в мене. Ти клип още правиш ли? Правя още, бе. Аз забрах, че правя. Не съм. Хора, значи, следващата игра, на която ще снимам, ще е Гарис Мод, купена. Той ме уби през чатала ти. Не разбрах как обаче ме уби през чатала ти. И както казах, следващата игра, на която ще снимам, ще е Гарис Мод. Ние с някакъв тук те са пуцами 20 минути, брат. Ама май да изчезна. И лага на хуй. И както казах, следващата игра, на която ще имаш, е Гарис Мод, купена версия. На някоя страшна карта ще цъкаме.
7 от 13. Вчера? Аз съм 3 от 10, тъй че не са такова, аз према. Майто. What the fuck, този вятър много шибано са го направя. И следващата игра, както казах, не успях да се доизкажа, ще е Гаррис Мод, купена версия. На страшна карта с X-Hor, който не знае химия, както той до мен е вика. Не до мен, той е с който съм. Както и вика, че X-Hor не знае химия, но напротив, той знае химия, надявам се. Вижте го и как флашнаха там. И надявам се клипа да ви хареса, ако така можете. Палец нагоре, абонирайте се за канала, ако искате да виждате повече такива видеа, можете да палец нагоре. Това е.